ако знаете за тези здравословни ползи от ядките. Орехите са богати на омега-масни киселини, помагат при диабет, здраво сърце, намаляват стреса и риска от рак на гърдата. Кокосовия орех помага за загубата на тегло, при акне и екзема, намалява риска от атеросклероза и рак на гърдата. Шамфастъка помага при диабет, предпазва от рак, намалява кръвното налягане, помага при артрит и загуба на тегло. Бразилският орех предпазва от тумори, регулира кръвната захар, намалява увеличаването на щитовидната жлеза, предпазва от рак на панкреас. Лешника помага за здравето на сърцето, при ревматоиден артрит, Алцхаймер и диабет. Бадемите контролират апетита, помагат за загуба на тегло, здрави кости, добра памет и богат източник на биотин. Напишете ми кои са вашите любими ядки.